Здравейте, аз съм нинджата и днес ще правим за Team Fortress! Уау! С мен тук е Ицо Хазарта. И пада ми така. И мълчи това, не знам да потири. И днес ще правим клипове с някакви българи. Пък аз също съм дейци. Гледай си нещата, бе, имаш Имаш повече 2 милиарда, бе. Давай, 2 милиарда. Добре, не направих си майтап. Някъде 10 хиляди. Имаш 10 хиляди. Баси майтапа, майни. Кора човек си такъв майтап, че имам 3 милиарда. Чак пак. То с малко му е развито на въображението. На тебе. Сериозно. Топалка. Видя ли колко съм си? F4. Играш нищо. Не знам къде са. Къде ми са?